Днес ще разгледаме книжката Зайчето ми слуша на Кори Доерфелд, издателска къща Хермес. Това е много приятна история за едно момченце Тейлър. Ето как изглежда книжката. Което решило да си построи нещо. Построило си един голям строеж. Виждате. Който обаче в последствие се срутил. И естествено Тейлър много се натъжи от този факт. И станал тъжен. Различни животни тръгнали да идват при него, да го успокояват. Ето тук имаме петлето, което дошло с предложение да изслуша какво му е на Тейлър. Обаче на Тейлър не му се говорило. Ето го Тейлър тук тъжен. После идват други животни, ето го мечето, което му предлага да крещят. Тейлър не искал да крещи. После идва слънчето с други предложения. Хайде да го построим наново. И ето така се изреждат животните едно след друго. Хиената, щрауса, кенгурото, змията. Всяко животно с различно предложение какво да се прави в случая. Обаче Тейлър нищо не му помагало и той си седял самичък и тъжен. Опа. Ето, и в един момент идва зайчето. Като зайчето всичко, което прави е да се сгуши до Тейлър и да му покаже, че просто е до него. Просто е готов да го изслуша. Не му дава никакви предложения, не го кара да прави нищо, не го кара да му се подобри настроението, а просто седи и слуша приятелски. Което всъщност помогна страшно много на Тейлър. И постепенно на Тейлър му се оправил настроението и решил, че ще строи отново всичко от начало и всичко ще бъде прекрасно. Това е общо взето цялата история. Книжката е много хубава, според мен. Чудесен подарък би било за дете, може би около 3-4 годинки. Дори по-малки деца. Много е приятна, защото илюстрациите са много нежни. Ето виждате. Много нежни илюстрации, с много такива пастелени цветове. Самите картинки са много, много красиви, според мен. Страницата е голяма. Ето виждате, и на всяка страница има по едно-две картинки, не повече. Така че децата да могат да се съсредоточат върху едно нещо. Също текстът е сравнително малък, т.е. не се претоварва детето с много информация. Буквите са големи. И книжката е доста изчистена. И посланието е много ясно. Тази книжка е силна с това, че учи децата на какво е това емпатия. Крайна сметка и е много полезна за емоционалното израстване на децата. Сама по себе си тя не учи кой знае колко на думи и на лексика едно детенце, защото виждате колко малко е текста и общо взето малко са и животните, които се появяват. Така че не е това целта на книжката. Целта на книжката е да научи детето как да се справи емоционално с някоя трудност, като всичко, което му е необходимо е един приятел, който да е до него и да го изслуша. Самата книжка е 11,95. Има я в много места в България. Ще ви сложа линк отдолу да я купите откъдето пожелаете. Чудесна книжка е. По принцип тя е оригинално на английски язик. На английски язик се казва The Rabbit Listened. Това е превод, но според мен много успешен. Много приятна книжка. Както казах, става за 3-4 годишни деца, става и за момченца, и за момиченца. И така, една прекрасна книжка, който иска, може да си я закупи.